Топ 10. Следващите 3 модела определено нямат място на състезателната писта. Или всъщност на бързата лента на някоя магистрала. Подиумът е доминиран от микробуси, предназначени за транспорт. Тук става въпрос за надпревара между французите и германците, която се развива с бързината на охлюв. Третата позиция е за Citroen Berlingo HDI 75, на цели 32 секунди зад лидера. Представен за първи път през 1996 година, Берлинго е един от първите ванове с висок покрив. Изглежда, че по отношение на двигателят не се е променило почти нищо в сравнение с преди 14 години. Прогресът може би трябва да се случва малко по-бързо. Берлинго получава името си от един специфичен вид френски карети, наречен Берлине. Ако се добавят още няколко конски сили, автомобилът би могъл дори да задмине каретата. С Берлинго Citroen представя първия си ван с висок покрив тип кутия. Базовата му площ е приблизително същата като тази на Volkswagen Golf. Въпреки това, много по-високо изградената каросерия прави автомобила изключително просторен. 20,4 секунди. Толкова време е необходимо на този боксов ван, за да ускори от 0 до 100. А 1,6 литровия дизелов двигател с 75 конски сили дори не е най-малкият в нашата селекция. С цена от 15 000 евро автомобилът може да изглежда като изгодна сделка, но за съжаление в базовата конфигурация липсват много от стандартните функции, като например ESP. Трябва да сте търпеливи, когато търсите място за паркиране с този ван. С обща дължина от 4,38 метра, паркирането определено не е лесна задача. Масивната централна колона е истинско препятствие при опит за паркиране на заден ход, а парктроникът ще ви струва 320 евро допълнително. Планира си електрическа версия на Citroen Berlingo. Тази версия вероятно скоро ще измести настоящия модел от третата му позиция. Малко по-напред в надпреварата е сънародникът му Peugeot Expert TP 1.6 HDI. На този семейен ван са му нужни 21,1 секунди, за да ускори от 0 до 100 при условие, че не е натоварен с нищо. Ако искате да заведете 5-членното си семейство на почивка, ще се наложи да шофирате редом с камионите и тировете. И точно това прави автомобилът перфектен за шофьорски курсове на 17-годишното ви дете. Ускорението е толкова бавно, че напълно изключва възможността за инцидент, причинен от прекалено бързо потегляне. Представяме ви номер 2. Expert TP е базиран на боксовия тип ван на Renault Partner и в зависимост от конфигурацията на седалките може да побере от 5 до 8 души. Защо позиции 2 и 3 са толкова близо една до друга? Възможно ли да е двигателят, както преди Expert TP, разполага с 1,6 литров дизелов двигател и като почти всички автомобили в нашата класация, той не надхвърля 145 км в час максимум. Стип и Peugeot се опитват да се отдалечат от механичния си имидж, за да привлекат семейства да купуват вановете им. Доказателство за тази нова стратегия е опционалното огледало за задно виждане за деца, което предлага перфектен изглед към задните седалки, но в крайна сметка това, което таткото иска, е да ускорява от време на време. Но единственото, което ще чуе от децата си с този автомобил е: тръгнахме ли вече? С дължина от почти 5 метра и височина от 2 метра, този французин предлага истинска наслада от шофирането, дори когато е напълно натоварен. Пътниците няма нужда да се притесняват от липсата на място за краката си. TP може да превозва товар от 800 кг, достатъчно място за багаж за всяко семейство. Въпреки огромните си размери, кабината е като тази на всеки друг обикновен лек автомобил. Изисканият интериор и покритите с плат врати имат за цел да предизвикват усещане за домашен уют. Семействата ще бъдат особено доволни от големия брой отделения за съхранение на вещи в задната част по време на по-дълги пътувания. Първенецът днес успява да победи Peugeot без основна съпротива. От сега нататък Volkswagen Multivan 2.0 TD и се превръща в синоним на ленивост. Това немско изобретение ускорява от 0 до 100 за не по-малко от 23,6 секунди. За сравнение, Bugatti Veyron, което на другия край на спектъра, ще измине 10 пъти по-голямо разстояние за същото време.
Мотото "Мисли мащабно и пести" е предназначено да продава вана на потенциални клиенти. На мен това по-скоро ми звучи като колата не се движи, което би спестило много дизел. Този маник сред гигантите е обречен да се бори с теглото си от 2,5 тона. Със сигурност от Volkswagen биха предпочели друго име за мултивана вместо най-бавният от 0 до 100. Всъщност на този ван съвсем не му е мястото тук. В края на краищата Volkswagen Multivan първоначално произлиза от търговската линия на Volkswagen, така че е съвсем естествено той да се откорява сред всички леки автомобили. По отношение на управлението и външния си вид, той наистина прилича на лек автомобил. Ето защо този Volkswagen е толкова популярен, въпреки че е един от по-бавните участници в движението. Всъщност мултиванът е T5, но вместо голямо легло той разполага със 7 седалки. Въпреки това, Volkswagenът не успява да се продаде като типичен лек автомобил по автокъщите. Причината се крие в слабия му двигател. Ще му е трудно да достигне легендарния статут на Volkswagen Van. Поне моделът успява да се изяви първи в класацията ни, като грабва едно по-скоро съмнително първо място. Малко се изморих от гледането на тези автомобили и мисля, че е време за сън. Но е възможно да сте набелязали точният автомобил за вас. Това беше класацията ни за 10 най-бавни автомобили. Ще се върнем с нови класации много скоро. До следващият път. Довиждане. Обработка Sound City Studio.